че книгата ще продължи да бъде главният фактор за развитието на науката. Днес катедра философски и политически науки и Център за изследване и разпространение на политически и философски идеи представят на вашето внимание 3 нови книги на 3 от колегите от катедрата. Това е още един повод да кажа, че събитието е значимо, защото в рамките на няколко месеца 3 от 9-те членове на катедрата публикуваха нови книги. Не са много, за да не кажа няма такава катедра в университета, която да е толкова продуктивна в последно време. От поканата вие добре познавате заглавията, вероятно и авторите на тези книги. Това силно ще облегчи моята задача. Все пак аз намирам за необходимо да кажа по няколко думи за всяка от книгите и за техните автори, след което ще дадем думата на авторите да представят основните идеи на своите рожби, след което ще помоля професор Митев и професор Найденов, 2 известни изследователи, политолози, историци и социолози от Университета за национално и световно стопанство, да предложат своята визия за тези нови книги. Искам специално да благодаря на професор Найденов и професор Митев за съгласието да участват в представянето на книгите. За нас е чест да ги имаме сред нас. Пак подчертавам, 2 известни автори не само в своя университет, а в национален мащаб. Същевременно искам да благодаря и на представителя на издателство Изток-Запад, господин Абджиев, който накратко ще представи и философската литература, която напоследък издава в това реномирано българско издателство. Бих казал издателството, което в най-голяма степен допринася за представянето на чуждата и българската философия в България. Виждам представител на библиотеката на университета. Специално искам да благодаря. Ние много ще разчитаме тези книги, новите, да бъдат добре представени и в библиотеката на университета, за да може всички, които се интересуват от тях, да имат достъп. Благодаря и на младите колеги студенти, които проявиха интерес. Специално ще отбележа малко по-нататък, но още от тук искам да обърна внимание, че става дума за книги, които са еднакво обърнати към изследователи, към, да го наречем, академичния свят и към студентска аудитория. Това не се постига лесно. Трябва да кажа, че едно от нещата, които заслужават специално отбелязване, е умението на 3 автори да пишат така, че да бъдат интересни и за академичния свят, и за студентите. И всъщност, тук не мога да пропусна и това, че един модерен университет, към какъвто се стремим да бъдем и ние, е университета, в който се съчетава изследването с преподаването. Тези книги показват тъкмо това. Умението да бъдеш изследовател, но изследовател не само заради своите събратия, т.е. за онези 10 души, които се занимават с подобна проблематика, но и за онези, за които работиш в този университет, си реч за младите, новите поколения, философи, политологи и така нататък. И така, кои са книгите, които днес ще представим? Борбите на българите по времето на прехода с автор доцент Пачкова. Ако трябва да бъда съвсем кратък, бих казал, че доцент Пачкова, извинявайте,
сега изключвам. Добре. Доцент Пачко, ако трябва с две думи да кажа нещо за нея, което смятам, че е характерологично, сиреч индивидуално, че тя обикновено в своите текстове, в поведението си, обича да се движи около гърлото на кратерите, където кипи отдолу лава. Като човек тя обича планината. Всички знаем, че събота и неделя няма планина, която не е уходена от нея. Но като изследовател, тя не обича тишината, спокойствието, зеленината и така нататък. Обича да е там, където ври и кипи. Тази книга е тъкмо такава. Всъщност почти всички книги, може би само политическата социология стои малко по-дистанцирано от тревогите на деня. Тази книга е типично за начина, по който тя смята и упражнява ролята си на изследовател на политическите процеси. Другото нещо, което заслужава отбелязване сред чертите, които определят профила на доцент Пачкова като изследовател, е, че тя страни, не обича, избягва теми, върху които са натрупани стотици и хиляди томи. Тя си дава сметка, че рискува много, но тръгва, да го река като Колумб, през бурите. Не обича да изследва теми, върху които има множество книги и множество концепции. Обича тя да бъде създател на концепции. Може някъде да успява, някъде да не успява, това в случая не е толкова съществено. Аз отбелязвам най-важното, което я характеризира. И още една особеност бих посочил аз формата в нейните тексти. Аз формата не като граматика, не като аз смятам така, а аз формата като откровеното представяне на лична позиция. Тази лична позиция, пак подчертавам, можем да я споделяме, можем да не я споделяме. Но по-същественото е, че излиза с лицето си на сцената и казва аз смятам така, аз не съм съгласен с това или аз подкрепям онова. Това е много характерно за нея. В академичния свят обикновено се стараем, говоря в множествено число, защото с някаква степен за себе си също говоря, да изглеждаме отстранени, да разглеждаме предмета като нещо съществуващо там и ние да копаем, да режем, да фризираме и така нататък. При нея това не е стил. В смисъл, тя не обича това. Категорична, откровена, оголена позиция. Това и създава естествено и приятели, и врагове, защото освен всичко друго, казах, тя пише по жешките теми, по темите на деня. А когато темата е жешка, когато темата е на деня, тогава естествено е, че един мисли така и споделя с цялата емоция, друг мисли иначе и не споделя с цялата емоция. Затова и ние помежду си сме се спречквали не един път на различни форуми, но аз подчертавам като важно, като полезно, именно това и качество. Да казва, аз смятам така. В случая, няма да говоря за самата книга, набелязал съм си няколко неща, които исках да кажа, но искам да пестя от времето и да има възможност и авторите, и нашите гости да се изкажат. Най-важното в случая е, че в центъра на вниманието стоят протестите, гражданското общество, партии, гражданско общество, конфликти, елит, не елит. Тук това понятие не елит, аз ще вляза пак в ролята си на дистанциращия се. За мен остава една
енигма, защото не елит означава разграничаване, но не запълва така съдържателно какво разбира не елит, но това е друга тема. Всъщност исках само да очертая онези 3-4 пункта, около които се върти мисълта на автора в книгата за борбите на българите. Може би трябва само още нещо да добавя, ако доцент Пачкова не го развие в изложението си. Тя не случайно е посочила заглавието българите, не българиня, не българския народ и така нататък. Изрично още в увода, ако си спомням добре, е посочила: аз не искам да правя народопсихология. Доцент Пачкова, за разлика от много автори, особено от Софийския университет, където с това обича да се занимава, може би е наследство от Ничо Семов и от други известни по-давнашни политолози, се говори за българите, ама в единствено число, като че ли всички сме еднакви. Заглавието вече фиксира една позиция. Българите сме различни. И от тази гледна точка задачата на политологията не е да говори за българите в единствено, енигматично, хомогенно някакво същество, някаква химера, някакво животно такова с много глави, ама едно тяло. Така, това също ми се струва, че е важно, може да се оспорва, може да не се оспорва, но е важно като теза, на водеща теза в книгата на автора. Втората книга на доцент Манов с малко дългото заглавие "Парадигми и доктрини в европейската политическа мисъл, теория и история на политологическата историография", всъщност е книга с принос за осмислене на историята на политическата мисъл. Обикновено, обичайно, традиционно, историята на политическата мисъл се представя като нанис от жълтици. Така мисли Платон, така мисли Аристотел, така мисли Вебер, така мисли Августин, така мисли този и този. Всеки мисли чудесно, нали? Можем тук-там нещо да критикуваме, но ги изреждаме. Тоест, историята на политическата мисъл като хронология. В случая доцент Манов въвежда нова визия, нова идея, че за да разбереме добре една политологическа концепция, е добре най-напред да видим на фона на парадигмата, съответно на времето, в което е създадена, ама не енигматичното време с невъзможно наброй фактори, а като една мисловна схема за определен период. Така че в този нов подход, който се предлага в книгата на доцент Манов, дай Боже, и другото, се всъщност представя историята на политическата мисъл като пресечна точка на хронология и типология. В това е така особеният принос на тази книга. По такъв начин се създава и възможност за по-разбираемото, по-лесното, по-достъпното обучение по история на политическата мисъл. Преди 2 дни бяхме с доцент Манов на една конференция в УНСС и той представяйки доклада си, каза с няколко думи и за резултатите, вече видимите резултати от тази книга в обучението на студентите по история на политическите идеи, че вече става видимо колко по-лесно и разбираемо става за студентите да последят цялата тази върволица от десетки различни автори. В случай им се създава, да го кажем така, някаква патерица, която им помага да извървят този труден процес. И третата книга на доцент Камен Лозев, която той е озаглавил "Философия на науката", от ариански лекции. Тук
забележете, вървим от, да го наречем, чистата политология, доцент Пачкова, философия на политиката, доцент Манов, към философия на науката при доцент Лозев. За това съчетание ще кажа накрая само две думи, струва ми се, че е важно. Съчетание на трите различни подхода при тримата наши колеги. Книгата на доцент Лозев е от 6 лекции по философия на науката, построени върху една обща конструкция. Тази обща конструкция е Попър. Философия на науката на Попър или по-общо критическия рационализъм, защото освен Попър има още няколко автори от това направление, които служат като опора в курса, в книгата на доцент Лозев. Няма да се спирам на конкретните теми в книгата, но не мога да не обърна внимание върху това, че книгата е в някаква степен емблематична за автора си. Защо? Защото доцент Лозев през 90-те години, 92-3 година, преведе някои от основните работи на Попър на български и, мога да кажа, по такъв начин отвори очите на широк кръг българи за този значим, а може би един от най-значимите философи и мислители на 20 век. Тогава той написа 2 книги, мисля, върху Попър. Сега се завръща към старата си любов. Немците имат една поговорка, че старата любов ръжда не хваща. Очевидно, доцент Лозев е в това отношение отличен пример. Старата любов ръжда не хваща. Любовта към респекта към Попър се е запазил у него и слава Богу. Той след това написа книги за Витгенщайн, за Ръсъл и така нататък, но очевидно вътре в него непрекъснато витае любовта към Попър и заслужава това да кажем, че това е важно. Аз високо ценя, когато един автор е лоялен към предмета, в случая към Попър, защото разбира се, че е интересно, че е лесно да се прескача от тема на тема, като пеперутка, нали, да хвърчиме от тема на тема, от автор на автор. Когато обаче ти си лоялен към онзи автор, към който изпитваш особен респект, ти по този начин показваш не само своята лоялност, но и го въвеждаш в обращение в националния културен живот. Така че заниманията на доцент Лозев с Попър са изключително полезни не само заради него самия и заради Попър, естествено, но и заради българския, да го наречем, философски живот. Накрая не мога да надбележа още нещо. За философия на науката се пише трудно. Там обикновено се въвличат множество специфични категории, често неразбираеми и така нататък. Едно от изключителните умения, които искам специално да отбележа при доцент Лозев, е умението да пише елегантно за трудни теми. Аз бих казал, че той е като един денди на стила, ако денди го използваме в този позитивен смисъл на думата. Малко са автори, които за трудните теми така лесно и увлекателно могат да пишат. И накрая, давам си сметка, че малко се увлякох, но какво да кажем, 3 автори, 3 различни книги, 3 колеги, за всеки ако по 3 думи кажеш и вече времето тече. Накрая бих искал специално да обърна внимание на 2 особености. Едната вече е споменат, но ще я отново акцентирам. Изследване, обърнато към студентите. Изследване и образование. Тази цел, не знам колко осъзнателно е преследвана, но тази цел се постига и в 3 книги. И това е много важно и много положително. Втората